Новите геномни техники позволяват точно и ефикасно разработване на подобрени растителни сортове. Те могат да бъдат устойчиви на изменението на климата и на вредители, нуждаят се от по-малко торове и пестициди или гарантират по-високи добиви при сухи условия. Това стана ясно на първата по рода си конференция «Новите геномни техники. Бъдещето на модерното земеделие», организирана от Асоциацията на семенарската индустрия в България. С новите геномни техники, в частност техниката CRISPR, не се стига до модифициране на гените, а само до геномно редактиране, което означава, че в гените на едно културно растение се въвеждат части от гена на същото растение. Не говорим за каквито и да е други видове. Тук говорим единствено и само за редактиране на генома на едно и също растение с части от друг вид на същата култура. Новите техники няма да заличат класическата селекция, само ще я допълнят, обясни Петко Василев. Ако за постигане на резултат на един резултат с класическата селекция са нужни хиляди вариации и в средно между 7 и 10 години селекционни усилия, а същото нещо в положение, че се допълни с новите техники, набор от инструменти, които селекционерите имат, ще се постига само с 2 години селекционни усилия. Въпросът, който за мен от днешната конференция е ясен, не е дали ще ги прилагаме новите геномни техники, а кога. И си представям пътя, образно, ако мога да кажа, един път в три писти. Първа писта е създаването на устойчивите сортове чрез новите геномни техники. Втора писта, тук е ред на науката и нас, производителите заедно, да създадем технологиите за интродукция на тези семена. Освен това, да създадем и технологиите за отглеждане на тези създадени по новите геномни технологии организми, защото и в класическата селекция знаем, че колкото и добри семена да предложим на пазара, ако не се спазят технологичните изисквания и препоръките на автора, ние ще компрометираме селекцията. Тъй като съм производител, въпросите, които си задавам, е след като ние създадем тези нови геномни технологии, а то света ги създаде, ще ни трябват ли нови инвестиции? Ще ни трябват ли обучения в квалификации? Ще ни трябва ли работна ръка? Ще инвестираме ли в техника? И как ще предлагаме на пазара тези семена? Изходният материал ще бъде ли достъпен? Авторското право на кого? Как, колко, до коя генерация ние ще го дължим и от кого ще се дължи. В качеството си на търговец. Дали ще имаме силата да направим мощна информационна кампания за това кой организъм, коя култура, кои семена, с кой проблем ще се сборят. Къде ще бъдат предназначени. Как ще препоръчаме районирането на сортове и на хибриди, така че земеделците да имат информиран избор, а не да се подадат на агресивния маркетинг. Идеята е науката и тези, които прилагаме науката в практиката, ние да зададем модата. А по отношение на производителя, ще бъде ли достъпен този посевен материал? Все пак инвестицията, която ще се вложи в този посевен материал, ще има ли същата скорост на възвръщаемост, каквато е скоростта на създаване? По отношение на тази тема, тъй като тя е важна, наистина важна за всички нас, и то важна не само от гледна точка на политическия въпрос, а най-вече важна по отношение на оцеляване на европейското земеделие и в частност българското земеделие. Нека направим всичко възможно новите геномни техники да станат част от ежедневието на българското земеделие във възможно най-кратък период.